Studio Cockroach Killer. Всеки, който мрази тази песен, всъщност ено и се наслаждава. Не казвай, че не я слушаш, защото знаем, че я пускаш на репит по душа. Усмивката на това ме отвръщава, страшни тъпки ме хванаха. Гардероба ти не струва, връщам те в съблекалнята. Фреди Кръгър го уволняваме и те те назначаваме. Говорят, ама нищо не казват NPC-тата без облик, техния образ. Наричаме го булшит. Тостове и калистеника, създаваме ви паника, докато тези фитнес джичета пак повръщат в кофата. С Банчо сме хепи, защото ядохме и с тази първа песен през вратата тежко влязохме. Пътуваме с БДЖ и ни се повдига като ви гледаме. Направо казваме, стегнете се. Стъпки само от ридала използваме. Ръката им пада само с едно докосване. Люи Банчо не разбира, че те нинджитсу практикува и правилата никой не ги диктува. Песните е този, който разбира, ще ги слуша. Тя е суха, скучна и нищо от себе си не дава. Разбирам защо дървото той казва. Може да се опише само с една дума и тя е мазна като крипто, я купувам и продавам. Храната на всички хейтери до вратата я доставяме. Сега си ти. Опа, да. За първи път ме чувате да пивам. Знам, много е готино това, кефа няма да ви спирам. Черед лайка винаги си пивам. На карти искате да се състезаваме. Направо ви предлагам от сега да се отказвате. Хаштаг Люи Банчо танцува с майка ти танго. Хаштаг ще си вайва мега яко. Кефът се на мен безкрайно. На всеки хитър метнам по лицето чайка и го уча на обноски. С кеш или умеше общо взето превземаме играта. Разликата между мен и теб е от небето до земята. Мята бомбичка по плака и яйца. Те говорят само от нереалните неща. Чакай, слагам си MLG очила и пак ги пращам да събия шишета от земята. Ако ми се дървят бързо ще хванате гората. Нямам нужда от гнома в моята градина, защото ако те са путки, аз ще съм като двама мъже и половина. Май да се получи сега, смисъл, колко